Hop. Хоп! Хоп! Снет. Много тежко ти дойде. Не. Оп! Ти си изръп. Кое? Не, бабо, всичко е здраво, яке само е то. Тапа. Това не е важно. Чапа с лагер. Да, чувак. Абе! Уу, спиратската малко е сигнал. Cause I know who you really are. Not a scratch, but you pretend you're
And I got a